Така, здравейте, приятели! Днеска силно подсети да направя едно феер тестче на елседмицата, която взех от Дани скоро. И така, значи, ниже, ето го, и родика в момента е разпилян. Както виждате, проблема се оказа доста голям. Надявам се скоро да се оправи. Мисля, че намерих проблема заедно с мой човек и от други ден ще ходя за час. Една час трябва да се намери една микросхема. Както и да е, дано да се оправи в близките седмици, дано да няма и месец. Както и да е, взех от едно приятелче този усилвател Thunder, сваление от 15 инчова бастуба заводска. Това е стъпалото, което е било в нея. Бастовата е виждал доста зор, защото като го взех, виждате как съм преправил пистите с кабелчета. Виждате, тук има изгоряло, нали? Тук по захранването този кондензатор беше единият, беше скънал, но сложих по-голям филтриращ, както и да е. Тук също на предусилвателя имаше изгоряло. Ето и тук също съм го правил. Също и смених филтриращи кондензатори с по-голям капацитет. Ще получи малко по-качествен звук. Захранвам ги, събрахам усилвателя с два трапа. Мощността не мога да ви я кажа, защото и аз не я знам, но свирят горе-долу прилично. Като разбира се е на диодна плочка с 2 изправителни диода, за всеки трансформатор по един, които се събират в обща точка. Така. Тук се захранва щика или горе-долу дебелината е добра. Свири добре. Има си и кросовърче, даже те усилвателче. Така. Пускаме на Basslinks The Bass Will Destroy You. Виждате как иска да падне от масата. Чакай, само да се вижда по-добре. Чудовище. Събори всичко в масата. И усилвателя, които се го дават 200 вата, надали обаче да ги изкарвам в момента, както и да е. Само едната намотка е вързана на кикъра. Ето вижте. Ето това е кабела.